Общинският съветник Стоян Стоилов ще бъде представител на община Кюстендил на извареното общо събрание на Кюстендилската болница. На него представителят на общината ще гласува въздържал се по всички точки, решиха съветниците в местният парламент. Докладната беше гласувана на провелото се заседание на Общинският съвет. В дневния ред на събранието се предвижда промяна в състава на съвета на директорите. Предложението на основният акционер в дружеството държавата в лицето на Министерството на здравеопазването е за освобождаване от съвета на доктор Людмил Стоянов и доктор Иван Пипонов и избирането за нови членове на Ивелина Маринова и Цветанка Портарска. Единствен против представителството на община Кюстендил на общото събрание гласува съветникът Кирил Станчев, който обоснова решението си с липсата на мотиви за предстоящите промени в борда на директорите. Познавам качествата на доктор Людмил Стоянов и на доктор Иван Пипонов. Изтъкнати хирурзи, травматолози в нашата болница. Не познавам на другите лица, не са на лице, пак повтарям, мотиви и за това гласувам против за тяхното освобождаване. В продължение на това, което господин Станчев каза, бих искал да попитам тук от докторите общински съветници, дали някой ви познава тези две лица, които са предложени, поне да ви запознае с професионалните им ангажираности, доктори ли са свързани ли са с болницата, защото и на асистент на комисията по ЗУТ, като обсъждахме тези докладна, се оказа, че никой не знае кои са тези лица и как да вземе решение, без изобщо да ги познава. Кметът Петър Пунов предложи на общинските съветници да поискат информация за състоянието на болницата от страна на управителя доктор Александър Величков. Той изрази притеснение относно липсата на кадри в Кюстендилската болница и подчерта, че за сега финансовото състояние на лечебното заведение е стабилно. Предлагам да се възползвате от опциите по КНП. Има закрити заседания директора, той се отзовава, така ще ви даде информация. Няма задлъжнялост и поне няма сериозна задлъжнялост. Тревожното кадрово състояние обаче ресурсно обезпечаване е на лице и няма какво. Знаете, че само преди години и половина излязахме от една криза благодарение на доктор Истилянова и доктор Томов, в този случай, че бяха спасени отделения, така че беше. Но изтичането на кадри, слабия приход, недобрата инвестиция в нова апаратура като цяло трудно. Самата сграда също има нужда постоянно от поддръжка. Стремежа е постоянно да се правят икономи, само че икономи в съвременния свят. Знаете, че могат да се правят само възнаграждения или ограничаване някакви символични разходи. Извареното общо събрание на Общинската болница е насрочено за 22 ноември. На него, освен промените в състава на съвета на директорите, ще бъдат гласувани и техните възнаграждения. На заседанието на Общинският съвет съветниците гласуваха още отпускането на безлихвен заем от 5500 лева на Общинското дружество Хигия за срок от 7 месеца. Средствата са предназначени за изплащането на заплати на 10 души, назначени по проект обучения и заетост на млади хора по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Съветниците дадоха съгласие и за съществуване на паралелки с ученици под допустимият минимум. Такива паралелки ще има в спортното училище Васил Левски и във второ основно училище Даскал Димитрий.